Царството Божие вътре във вас е. И няма да кажат ето тук е или на там е, понеже ето Царството Божие вътре във вас е. За да разберем дълбочината на Христовите думи, трябва първо да разгледаме контекста, в който са изречени. Господ Исус Христос отговаря на въпроса на фарисеите: кога ще дойде Царството Божие? Самият въпрос разкрива погрешното разбиране на фарисеите, които очакват политическо земно царство с видими граници и институции. Христос коренно преобръща тази представа, посочвайки вътрешната духовна природа на своето царство. Свети Теофилакт Български в своето тълкование на Евангелието от Лука пояснява: Господ им показва, че идването на царството не е нещо, което може да бъде наблюдавано с телесни очи или обвързано с определено географско място. То не се измерва с пространствени категории като тук или там, защото е духовна реалност, която пребивава в самите дълбини на човешката душа. В оригиналния гръцки текст изразът вътре във вас е има няколко важни нюанса. Ентос означава вътре или сред, което дава двойно значение. Имон е множествено число вас, показващо колективен смисъл. И естин е в сегашно време което означава, че царството е тук и сега. Свети Йоан Златоуст, анализирайки тези лингвистични особености, заключава: Христос говори не толкова за географско местоположение, колкото за състояние на сърцето. Но думата вътре има и друго значение. Царството Божие е сред вас, във вашата среда, защото самият цар стои пред вас, а където е царят, там е и царството. В православната екзегетическа традиция съществуват две основни линии на тълкование, които взаимно се допълват. Личностно тълкование вътре в сърцата ви. Според това разбиране Христос говори за вътрешния духовен характер на своето царство, което се открива в човешкото сърце. Преподобният Макарий Велики пише, че сърцето е малък съд, но в него се вместят всички неща. Там е Бог, там са ангелите, там е животът и царството, небесните градове и съкровищата на благодата. Този екзегетичен подход подчертава субективната опитна страна на духовния живот. Преподобният Исаак Сирин го разгръща в своите подвижнически слова: Потруди се да влезеш в съкровищницата, която е вътре в теб, и ще видиш съкровищата на небето, защото едното и другото са едно и също, и чрез едната врата ти влизаш и в двете. Еклесиологично тълкование сред вас във вашата общност. Вторият подход разбира Христовите думи в смисъл, че царството е вече присъстващо сред вас или във вашата среда, защото самият Христос, въплатеният цар, стои пред фарисеите. Свети Кирил Александрийски пише по този въпрос следното: Царството Божие е сред вас, защото самият аз, който съм царят на всичко, се движа сред вас и вие ме виждате с очите си и чувате словата ми. Това тълкование подчертава обективната страна на царството, воплатено в историческия Христос и продължаващо в историческата реалност на църквата. Православната екзегетика не противопоставя тези две тълкования, а ги вижда като взаимно допълващи се аспекти на една и съща истина. Свети Климент Римски, един от апостолските отци, пише: Царството Божие е вътре във вас, когато Божията воля царува в сърцето, а това се случва, когато човек живее според заповедите Христови и пребивава в общността на вярващите. Защото както душата не може да съществува без тялото, така и вътрешното царство не може да се разкрие напълно извън църквата. Свети Ириней Лионски задълбочава този синтез. Царството Божие е преди всичко вътрешна реалност, която се разкрива чрез духа, който обитава в нас, но този дух е същият, който действа в църквата и затова царството е едновременно вътре в нас и сред нас, в общността на вярващите, където Христос продължава да присъства. Свети Григорий Палама подчертава, че царството вътре в нас не е просто психологическо състояние или морално подобрение, а онтологична трансформация на човешкото естество чрез нетварните божествени енергии. Когато говорим за царството вътре в нас, ние имаме предвид не само промяна в нашите мисли и чувства, а реално общение с Бога чрез неговите енергии, които преобразяват самата същност на човека, правейки го богоподобен, без да го превръщат в Бог по природа. Преподобният Симеон Нови Богослов свидетелства от личен опит. Чрез покаяние и сълзи душата се очиства и става прозрачна. И тогава в нея се вселява самият Христос и тя вижда с духовни очи как Той изгражда в нея своето царство, не символично или алегорично, а реално и същностно. Свети Григорий Нисийски разглежда вътрешното царство като непрестанно движение на душата към Бога. Царството Божие в нас е постоянно изкачване от слава в слава. Не съществува момент, когато можем да кажем, че сме достигнали съвършенство, защото самото съвършенство се състои в непрестанното възхождане към по-голямо съвършенство.
Свети Максим Изповедник говори за 3 степени в разкриването на вътрешното царство. Първата степен е праксис, делание, когато човек се бори с страстите. Втората е теория, съзерцание, когато умът се просветлява с духовно знание. И третата е теология, богословие, когато душата вкусва тайната на Божите съдби и влиза в неизречения мрак на богопознанието. Свети Йоан Касиан пояснява, че царството не се разкрива нито само чрез човешки усилия, нито само чрез божествена благодат, а чрез синергията между двете. Бог изгражда своето царство в нас не без нашето участие, нито пък ние можем да го построим без Божията помощ. Този процес наподобява земеделието. Ние трябва да разорем почвата на сърцето, да изкореним плевелите на страстите и да посеем семената на добродетелите, но само Бог може да даде растеж и да доведе тези семена до плодоносност. Христовите притчи за царството придобиват ново измерение, когато се тълкуват през призмата на вътрешното царство. Притчата за синапеното зърно. Свети Теофилак български тълкува: синапеното зърно е благодата на Светия Дух, която макар отначало да изглежда малка и незначителна в сърцето, постепенно се разраства и обхваща цялото човешко естество, превръщайки го в дом за птиците небесни, добрите помисли и добродетели. Притчата за кваса. Преподобни Исих Иерусалимски обяснява, че жената в притчата символизира душата, трите мери брашно представляват трите сили на душата, именно ума, чувствата и волята, а квасът олицетворява благодата на Светия Дух, която прониква и променя цялото човешко естество, превръщайки го в хляб за Евхаристията, принесен на Бога. Притчата за съкровището и бисера. Свети Йоан Златоуст тълкува: съкровището, скрито в нивата, и драгоценният бисер са Царството Божие вътре в нас, толкова ценно, че си струва да пожертваме всичко земно и тленно, за да го придобием. Но нивата, в която е скрито съкровището, не е нещо външно за нас, тя е самото наше сърце, което трябва да бъде изкупено от робството на страстите. Исихаската традиция, представена от светите отци на филокалията, поставя особен акцент върху опитното мистично изживяване на вътрешното царство. Свети Григорий Синаид учи, че Царството Божие е очистването на ума от всички образи и помисли, вследствие на което в сърцето започва да действа непрестаната Исусова молитва: Господи Исусе Христе, помилуй ме. Когато тази молитва се съедини с дишането и стане непрестана, умът влиза в сърцето и там открива съкровището, присъствието на Светия Дух. Преподобни Никодим Светогорец описва конкретните стъпки в откриването на вътрешното царство. Първо, очищение, катарсис, борба с страстите и освобождаване от привързаността към сетивния свят. Второ, съсредоточаване, просохи, събиране на ума в сърцето чрез дихателни упражнения и Исусовата молитва. Трето, просветление, фотисмос, озаряване на ума с нетварната светлина. Четвърто, обожение, теозис, преобразяване на цялото човешко естество по образ на Христос. Изхождайки от тълкованието на Лука, глава 17, стих 21, светите отци предлагат конкретни стъпки за откриването на царството вътре в нас. Покаяние или метаноя. Покаянието е вратата към вътрешното царство. Без покаяние, което означава промяна на ума и сърцето, царството остава заключено. Очистване от страстите. Страстите са облаци, които закриват слънцето на царството в нас. Чрез пост, молитва и въздържание ние разсейваме тези облаци и позволяваме на Божествената светлина да огрее душата. Непрестанна молитва. Молитвата е дишането на вътрешното царство. Както тялото не може да живее без въздух, така и вътрешният човек не може да живее без молитва, което е непрестанно общение с Бога. Смирение. Когато душата се смири до край, Господ дава всичко, което й е нужно. Смирението е плодородната почва, в която царството пуска корени и дава стократен плод. Любов. Любовта е царският път към вътрешното царство. Който пребивава в любов, пребивава в Бога и Бог в него. Любовта е най-висшата добродетел, която обединява всички останали и ги прави съвършени. Православното тълкование на думите Царството Божие вътре във вас може да бъде обобщено в следните ключови положения. Първо, вътрешното царство е реално присъствие на Бога в сърцето, а не просто метафора или идеал. Второ, то е динамично. Развива се постепенно чрез аскетичен подвиг и благодатно действие. Трето, то е синергично. Изисква сътрудничество между Бога и човека. Четвърто, то е едновременно лично и съборно, разкрива се напълно само в общността на църквата.
То е есхатологично, предвкусване на бъдещото царство, което ще се разкрие в пълнота при второто пришествие. То е преобразяващо, води до обожения теозис на цялото човешко естество, то е христоцентрично, неговият източник и съдържание е самият Христос. Свети Ириней Лионски изразява същността на този стих с дълбоките думи. Славата Божия е живият човек, а животът на човека е в съзерцанието на Бога. Той учи, че Царството Божие не е просто бъдеща реалност, а присъствие на божествения живот в човека, който е създаден по образ и подобие Божие. Словото Божие обитава в човека и се проявява като негов живот, така човека става храм на Бога, а Бог обитава в човека. Това е Царството, Бог обитаваш своето творение и преобразяваш го отвътре. Този стих остава вечен извор на духовно просветление и преображение за всеки, който се стреми да открие съкровището на вярата и да преживее реалността на Божието присъствие не като далечен идеал, а като вътрешна животворяща сила.